Уважаеми зрители, много ми е приятно да посрещна в студиото госпожа Елия Апостолова, психолог и психотерапевт, а с нея продължаваме нашата рубрика «Живота като танц», като този път темата и така посланието, за които ще поговорим, е какво е търпението като способност, ценност в живота ни и с какво се свързва то. Заповядайте, добре дошли. Радвам се, че отново така приемате поканата ми да гостувате в нашото студио и да сме полезни на нашите стотици зрители. Заповядайте. Добре дошли. Благодаря и аз. Добре заварили. Отново сме в ефир. Отново говорим и продължаваме по тази рубрика, която за мен е много важна и много значима. Заради това, че ако аз, както казва господин Дечев, нали съм един икигай, страстен привърженик на тая източна философия, това е може би част от моя икигай, да споделям неща, които са свързани с моята страст и моята професия като психолог, психотерапевт и да споделяме пред зрителите и слушателите, стотици, ако ще се радвам, за което нещата, които са важни за нас през нашия живот, в земното ни съществуване и това, което е важно като ценности за нас, като хора и мислещи същества. И директно по темата... Да. Спираме се на търпението. Спираме се на търпение. Какво е това търпение? Защо? Какво е търпение? Какво е спокойствие? Защо? Да, при някой. Така. За мен това е наистина много важно и мислейки каква да е следващата ни тема, не случайно смятам дори към края на годината, която съвсем скоро ще настъпи, като отмерване на това време и някакво ново начало, какво значи ние да сме търпеливи, това способност ли е или не е способност, това с какво се свързва за нас. Значи търпението дори в позитивната психотерапия е една първична способност. Първична е тази способност, която е свързана с нашите чувства, с нашите емоции, с нашето вътрешно аз. Това, което ние свързваме с любов, с доверие, с интимност и ред други неща. В този смисъл искам да кажа, че търпението ние не трябва да го разбираме като някакво покорство. Затова казвам способност. Това не е покорство, това не е подчинение. Да не придаваме този смисъл на и значение на тази способност. Това не е безропотно приемане на каквото идея, точно обратното. Да. Търпението значи сила, значи воля, значи отстояване на себе си. Това значи дисциплина, усилия, твърдост и нещо, което ние, ако имаме другите неща, за които в предишните предавания сме говорили, значи ние трябва някакси да се научим да бъдем търпеливи, защото това нещо е един позитив за нас самите. И тогава, когато човек е търпелив, може би фокуса му ще бъде върху вътрешното му аз и върху вътрешното му спокойствие, което пък ще донесе до някакъв баланс в неговото ежедневие. Много се стремим в последно време. Това е нещо много актуално. Аз мисля така и съм убедена, че трябва много често да си ги припомняме тия неща, дори в някакви такива ежедневни постъпки, действия, дори за най-елементарното нещо, защото в този забързан, динамичен живот, който ние живеем и който е пряко нашите желания, сравнявайки с едно предишно време, сравнявайки с други държави и така, всеки знае как препускаме през дните, как се изисква от нас, с срокове, стотици хиляди ангажименти. Ма всичко става... Деца, кариера, какво ли не. Ма бързо трябва да стане. Ма сега, ама за 5 минути. Ама трябва да се качиш, ама нямаш време. Ма пък имейли, ма на това трябва да... Значи обливат, ни заливат. Шофиране, ден, нощ, редуват се, направо няма спокойствие никъде. Няма спокойствие никъде. Голяма работа. Добре, само да изясним. Не говорим тук за примиреност, пасивност, безучастност.
Никакъв случай. Търпението съвсем друго го разглеждаме като говорим една сила, за това. както казвате. Не говорим за това. Тоест, характер. Да. Дори нещото, което в момента ми изниква, разговаряйки за търпението, размишлявайки върху това като способност, това не означава в никакъв случай да бъдем роб на някого или някой да ни тормози, да ни убива, да ни прибива. Насилие, ни да търпим. Да търпим насилие. В никакъв случай не говорим за това. Говорим като някаква способност, която е позитив за нас. Тоест, ние да бъдем търпеливи спрямо себе си, спрямо нещата, които постигаме, спрямо това, което, ако ние сме си поставили за цели в професионален, в личен план, в семейен план, в такива едни взаимоотношения с деца, с близки, с съпруг, съпруга и каквото ищете, родители, възрастни, да. Ние да размишляваме за определената ситуация и да си дадем време да бъдем търпеливи, защото в психологията се казва бърза и бавно и ще стигнеш далеч. Ето това е посланието. Защо? Защото когато ние имаме търпението да следваме стъпка по стъпка нещата, значи може би ще стигнем далеч. Тук има по-дълбок... и постоянство съпремества и така и сигурност и здраво стъпили на земята. А как се постига това всичкото? Спокойствие. Вие даже отговаряте до някъде, отговорите на този въпрос, но как да го постигне един, както казахме, забързан човек, изнервен, така ли да го нарека? Така е, да, всичко ни изнервя. Всичко ни изнервя и всичко по някой път е предпоставка ние да бъдем такива нетърпеливи, груби, нетолерантни, да бъдем, как да кажа, агресивни. Да. Това се свързва. Нетърпението се свързва и с тази агресия, която виждаме и която е безумна наоколо. Тя е разрушаваща за мен и как се постига ли? Как се постига това спокойствие, да? Значи, търпението наистина води до един баланс и до едно спокойствие, но това се постига с много труд, с много дисциплина, с много мислене, с много разум, с много фокус върху това, какво ти преживяваш, как ти ще се отнесеш към той, който е насреща, какво би му причинил, как той се чувства. Това е част от този психологически анализ, защото ние психолозите работим с чувствата и с емоциите, с това, което е в сърцето, в душата на един човек. И ние за да достигнем, за да можем да го разберем как той страда. Значи той за да страда, нещо се е случило, което го изкарало извън неговото функциониране. Така че това е един дълъг процес и не случайно. Значи посланието да бързаме, но бавно, с бавни стъпки е точно това. Да. Тоест ние да градим така, както, ако щете, в момента веднага изника в моето съзнание. Ами как пораства едно дете? Нали не пораства, когато ние го създадем или станем родители, щракнем с пръсти и кажем много работа искам сега да бъдеш лекар, искам сега да бъдеш... Ако беше толкова лесно... Да, щракваме и хоп. Ами такива фантастични неща има само по филмите и нещо, което, нали... Как да се случи? Добре, а в позитивната психотерапия, каква способност е това? В позитивната... Да го анализираме този метод наистина, както, защото ние си говорим за позитивни тук неща сега. Значи ние когато работим и така, аз го изваждам... Нещо може би от практиката да кажеш. От практиката мога да кажа, че хората, които са търпеливи и които притежават тази способност, са едни много сензитивни и чувствителни хора. И това са неща, с които може би човек и възприема от средата, в която, т.е. първичното семейство и това, което му се е случило, като е бил дете, и средата, в която той е раснал, какво са му показвали, на какво са го учили. И в последствие това нещо се проявява в неговата същност като по-възрастен индивид и човек. Но това е една способност, която аз пак и в началото казах и сега пак ще повторя. Тя е свързана с едни неща, които са доверие, любов, грижа. Така че тези неща са взаимосвързани. Направете връзка
нали, коментирайки това, къде има любов, където има разбирателство, да, където има грижа, където има внимание. Съгласете се, госпожо Апостолова, че почти няма човек, който в детството си не преживява малка или голяма травма. Било в отношения с родители, в отношения в училище, в средата, в която попада или пък която се опитва да се измъкне. Всичко това по някакъв начин ни травмира и остава отпечатък, който така с годините трудно можем да отработваме, освен ако е нещо сериозно, вече трябва и към вас, специалистите, да се обърнат. И там може би... Сложно е това нещо, сложно е. Тези травматични преживявания не случайно психолозите винаги връщат клиентите си към детството. Какво се е случило там? Какво е преживял? Прави се такъв анализ. Какво ти си възприел или как си го възприел? И за съжаление, ние не правим изключение. Разбира се, аз не правя изключение. Нали, тук няма изключение. Да не е преживял в детските си години. Това са неща, върху които тогава, когато стигнеш до професионална помощ и подкрепа, или тогава, когато ти нямаш разбирането на околните, близките и така и стигнеш до нас, ти трябва да си ги отработиш. Тези травматични преживявания, да, трябва да се отработят, за да може ти по някакъв начин да намериш изход. Да може да се справиш точно с този период. Така е. Точно така е. Добре, в предварителния разговор си казахме, че ще разкажете традиционно. Така, по една притча винаги споделяме. Сега този път даже две сте подготвили, дано да имаме и време. Търпението и пироните едната и търпението на индийския мъдрец. Заповядайте така за зрителите да ни сега кажете. Ще споделя, защото и да си извлечем поуката. Това е част от нашия разговор, както винаги, и е като запазена марка. И сега ще споделя точно във връзка с търпението и спокойствието за индийския мъдрец и неговото спокойствие. И така, живял един, както в приказките се казва, и започват, живял някога един индийски мъдрец и гадател. При него един ден дошъл един човек, който разбрал за неговото търпение и за това колко той е спокоен. И естествено, че човека, който почукал на неговата врата, бил груб, нахален, нетърпелив, имал конфликти навсякъде и се чувствал всеки ден неспокоен. Отивайки при него, той го попитал: дошъл съм при теб, за да ме научиш на това, как си толкова спокоен и как това спокойствие те прави толкова усмихнат и щастлив всеки ден. Искам и аз да се науча като теб. Мъдрецът го погледнал и казал: ами, знаеш какво ще ти кажа? От днес, откакто ти дойде при мен и почука на моята врата, ти остават само 3 дни живот. Така че, затваряйки вратата днес, тръгвайки си от тука, ще получиш моето благоволение след точно 3 дни. Но знай, че отивайки си в къщи, от днес насетне ти остава 3 дена живот. Затворил вратата човека, отишъл си в... Страшно звучи. Да, той бил гадател. Да, така. Видял. Прозрял какво ще се случи. Човека затворил вратата, отишъл си в къщи и в първите минути и часове, в които чул тия страшни думи, едва ли не като присъда, започнал да си мисли какво трябва да направи днес в рамките на тия часове, които му остават. Седнал и започнал първите неща, които изникнали в главата, че остават му толкова малко време, а той през това време, като се е обърнал назад, само неща, които излизали в неговото съзнание, колко бил груб, как се карал с хората, как ги обиждал, как нямал никакво спокойствие, колко бил нетърпелив. А в следващите 3 дена, които му оставали, той всъщност си припомнял какъв грубиян бил и как обиждал всичките наред. И заради това той толкова много се засрамил, че не искал това повече да се случва или да се спомня, че той е този човек. Размишлявал точно върху това и тези 3 дни, които те му оставали, първия, втория и третия ден, той се опитвал точно обратното да направи на предходното му поведение.
Изтекли тези 3 дена, след което той почукал на вратата, за да получи благоволението на този мъдрец. Да. И казал, ето, минаха 3 дена и идвам отново при теб, за да получа твоето благоволение и благословията, за да знам какво ще ми се случи след тия 3 дена. Мъдрецът казал, да, аз ти давам благословията, а ти какво направи за тия 3 дена, за които аз казах, че това са последните ти 3 дена? И той казал, ами ето, аз си спомних това и това, колко съм груб, така. Разсъждавах върху това. Затова в тия 3 дена отидох и се извиних на всички. Казах, че съм бил много груб, нетолерантен, агресивен и повече не бих искал да бъда такъв. И се извиних на всичките си мои приятели, близки, заради които това, нагрубил. Да, че съм бил такъв грубиян. След което индийския мъдрец казал, сега разбрали каква е моята тайна, какъв е ключът да бъдеш търпелив и да бъдеш спокоен и щастлив. Аз всеки ден съм такъв и всеки ден мисля, че днес ми е последния ден живот, който имам на тази земя. Затова съм щастлив и усмихнат всеки ден. Да, добре. Понеже напредваме с времето и така посочва колегата. Икигай, един от 10 закона на философията е приемай нещата спокойно. Даже един тук, който сме говорили. Ако вървиш бавно, ще стигнеш далеч. Нещата, както за които казахте. Ами не е случайно и това да е нашия край, наистина, ето, приемай нещата спокойно. Икигай, говорили сме за тая философия. Зрителите, които са ни слушали, знаят какво е това и как всеки да намери смисъла си, но спокойствието и това ти да бъдеш търпелив и да намериш баланса в себе си е един от 10 закона, които са много важни, за да можеш не само да намериш своя икигай, а да бъдеш такъв в ежедневието си и в своя живот. Среща на поколенията организираха 4 клуба по борба в Велико Търново, Царевец Етър 93, спортен клуб по борба Илия Павлов, спортен клуб по борба Етър Виктори 2011 и спортен клуб по борба Радослав Великов Михаил Ганев. Събитието събра състезатели, треньори и деятели по борба от различни поколения и бе посветено на 63-та годишнина от началото на организираната борба. Горди сме, че на срещата присъстват също така и хората от общината в името на господин Петко Павлов. Необходимо и задължително да приветстваме първите състезатели на борбата във Велико Търново с треньор Георги Станев, който загина при катастрофа през 1967 година край град Търговище. През 1967 година ние се разделихме с един прекрасен треньор, който положи основите на Великотърновската спортна школа и тя се разви и достигна до тези резултати. Трябва задължително да споменем имената на първите борци, които тренираше Георги Станев. А това са Александър Петков, Йордан Карадашев, Слави Станев, Митко Качов, Марин Пенев, Сергей Немцов, Христо Бачваров, Боян Байчев, Пено Марков, Иван Стойков, Иван Михов, Йордан Стоянов и Петър Методиев. Разбира се, да приветстваме борците, които допринесоха за спортната слава на Велико Търново. Румен Павлов, Михаил Ганев, Йордан Дойнов, Димитър Марков, Димитър Стоянов,
Борислав Денчев. Марин Михайлов. Красимир Димчев. Даниил Миланов. Да потъгуваме и да помълчим и почетем паметта на много наши колеги борци, които вече не са между нас. Мисля да ви пожелая приятно прекарване. Вие го заслужавате. Искам да ви поздравя от името на кмета на община Велико Търново, да пожелая здраве и още много успехи на всички треньори и състезатели. Сигурен съм, че в двете зали на стадион Ивайло израстват нови таланти, които носят и ще носят още много спортна слава на Велико Търново, защото там, където е текло, знаете, че тече и пак ще тече. Това е като пожелание. Преди да ви кажа на здраве обаче, имам удоволствието и честта да връча плакети на треньори и състезатели от Велико Търново, които са подготвени от общината по предложение на спортен клуб Царевец Етър 93, който заедно с другите клубове е организатор на тази среща на поколенията. Човека поставил организираните основи на спорта борба в Велико Търново. Наградата ще получи неговия първи състезател и първи републикански шампион, Бат Сашо Петков. Заповядайте! Ще помоля следващата награда да бъде получена за Любчо Гърбов. Плакети за принос в развитието на спорта борба в Велико Търново. Ще я получи Йордан Дойнов. Награда. Значи още на първите месеци проведохме градско първенство. Веднага след това отидохме на гости в Русе на най-силната школа. И юноша. Загубихме 18-1 от тях. Аз бях първата загуба. След като водех 6-0. Така. Аз не мога да кажа лошо от приказка, а още на третия месец нашия тренер го взеха запас. И от 1 януари пратиха забележителния Хари Стоя, съподвижника на Данко. Аз от името на спортната стрелба приветствам всички борци, всички спортисти на град Велико Търново, всички медалисти на град Велико Търново, защото съм цела 12. Да, и в такъв смисъл ние стрелците се учат от борците. И продължаваме да се учим от вашето единство, които понеже съм тук сред вас и се вълнувам много, от името на спортната стрелба и от името на дъщеря ми, която е спортист на ВК, а пък аз като не треньор, така не обичам много да говоря и медиите не говорят, защото има конфликт на интереси. Затова на господин Жуковски от името на Весела, като председател на Българския олимпийски комитет, му пожелаваме много здраве,
все още. Той е само на 86, аз на 84 години, така нататък. Да бъде жив и здрав. Честито олимпийска управление и общи олимпийски борбата прави стрелбата. Господин Лечев, такава среща на поколенията е наистина рядкост да бъде видяна и вие сте тук с поздравителен адрес от госпожа Лечева. Връчихте на господин Чучулски. Кажете, моля ви, няколко думи за този прекрасен треньор и бих казал шампион в спорта по борба. Спортната борба, това е национален спорт и един от представителите на националния спорт, това е моя приятел Илия Чучулски, който е малко на 86 години, аз съм малко по-млад от него на 84. Имаме спомени от 1900, преди 50 години. 75-та година вече започнахме като треньори в спортното училище Георги Сава Раковски и оттам започнаха нашите подготовка, успехи и в национален мащаб, и в световен мащаб. Това е Илия Чучулски, откъдето ние започнахме и корените са от Велико Търново тук и продължаваме това да го правим. Приветствам всички от борбата, защото аз като треньор по спортна стрелба, малко ще кажа повече отколкото трябва, в международен план са ме титулували като треньор на столетието от 1907 до 2007 година по спортна стрелба, но спортната стрелба, ние и борбата винаги сме били заедно на Белмекен, по спортните терени и сме се учили един от друг на дисциплина, на фейрплей и да, как да кажа, да защитаваме националната чест. И борбата на мен много ми е помогнала и аз имам много връзка с всички. Братан Ценов, Янчо Патриков и те са били пример за мен как да подготвяме нашите състезатели за националния флаг, да го развяват на почетните стълбички. Да сме горди ние всички българите. Благодаря. Трябва да сме горди с борбата. Това е национален спорт. Мога да кажа и стрелбата е национален спорт. В минало време България е така съществувала благодарение на борбата, стрелбата и така нататък. И художествената гимнастика. Господин Лаков, първо добре дошли на тази среща на поколенията. Каква е емоцията в момента, която изпитвате да видите толкова колеги, толкова спортни звезди, шампиони на едно място? Благодаря искрено. Голяма е радостта от мен и съм благодарен, че присъствам на това събиране, където присъстват млади, стари, по-млади. Това от много години. Аз от 50 години съм треньор, през мен са минали много деца и се радвам, че някой ги виждам сега в момента. Някои са и шампиони. Много републикански шампиони са минали през мене и съм пращал момчете на европейски и на световни първенства. И тия двамата световни шампиони, които станаха, Радослав Великов, Михаил Ганев, също съм бил при вас. Така че се радвам, че всички ги виждам. Да. Ако трябва да направим една равносметка за вас като цяло, каква е тя в борбата, в постиженията? Увеличават ли са те през последните години? Намаляват ли? Сега резултатите от преди 30 години борбата ни беше много силна. Ако изпратихме български борец на световно първенство и стане трети, а не стане втори след Съветския съюз, той не виждаше вече борба. Ние трябваше да бъдем винаги втори след Съветския съюз или Русия, как да кажа. Така че борбата ни в момента падна, но се надявам след време всичко да се оправи. След време имаме в юношите кадърни деца. Има ли кадърни деца, качествени? Има много кадърни, трудолюбиви деца. Нашия народ е кадърен народ. Имаме специално борбата до юношите добри деца, но след това се къса нишката. Нагоре, след средно образование няма кой да ги подхване. По-рано имаше Б група, А група класическа свободна борба, А група юноши. Имам чувство, че цяла България се бореше някога.
Да. Успех желая, хубава вечер.